Конспирацията Старгейт е завладяваща книга с убедителни аргументи, насочени към най-коварната и опасна конспирация на всички времена. Тук авторите Лим Пинкет и Клайв Принц твърдят, че определени хора на ключови позиции в световната политика и економика са в постоянен контакт с извънземни същества. И именно тези извънземни инструктират световните елити за осъществяването на грандиозни глобални промени, на които сме свидетели и днес. На страниците ще прочетете теми, сред които завещанието на пирамидите, тайни в пясъка, кой плете мрежата, космическото стартово броене или Апокалипсис сега. Аз с помощта на тях ще можете да си отговорите на редица въпроси за контактите на извънземните и тайните на Древен Египет. Конспирацията Стар Гейт е книга предупреждение към човечеството, посветена на огромните глобални промени.